човек. Пашката му е много дебела. Виж да не е. Зомби такава. Зомби продължава да зомби. Къде е като зомби? Там. Къде? Там седи и те гледа. Ония вече минава самостоятелно. Това не бил тук. Коя? Що? Да му признава този човек. Бяга. Какво му е? Виж какво извърква. Виж го. Виж какъв дълъг нос има. Той е римски профил. Гръцки. Профил. Ти скочи на камерата. Ама не, се спустих на купон. Красавица. Какво става, бе? Той не ще. Що? Не знам. Той е малък. Дайте мишка колко него. О, те са брат и сестра, бе. Той може би за това. Не, че им пука, да, ама. Че да им се тама малко. Гледай какво става, 3 в 1. Шведска тройка, ако не сте виждали. Копашка. Това на мъжкия се скочи. Да. Виж как се катери, виж. Луте белия, луте. Това е най-голяма дивак. Какво си има там на толкова зло? Чочко ли се казва? Там също това. Боята. Това ли? Не пука. Чакай, чакай. Его Чочко. Чочи. Покажи се, Чочи. Той е малък още за това. Чайта ми много малко. Те женските се стават по-големи по-бързо. Зомбито, виж какъв е идиот, бе. Его близкия профил. Къде е? Приближи се. Аха. Сега там ставам кълбова краща. Видиш ли? Джонката, не знам, избяга. Може да е същата 4. Оле, момче. Виж го как се катери, бе. Той не знае какво става. Къде е отгоре, виж какъв е идиот. А кой е мялка, бе? Тя мялка. Защото са хапнали за гърлото. Да, фанали се за врата. Не така бягат по цял ден. Няма идея Кона с кърне. Има и римския профил. Гръцкия е човек. Това е римския бил. Как ще? Са бавно, стъпка по стъпка. Бавно. Май. Айде, няма. Его. Чочката ли е това? Сега ще му даде сега. Защо? Не обича. Къде? Гръцкия ли мяка, бе? Чочко! Мац! Не, то нито един път не съм учила да мялка. Той е ням. Той е глухо ням. Мале, той наистина може да е глух. Що, сега видяли? Не чули, че като го викнах и дойде? Аз сигурно не е глуха, няма. Няма коте. Сигурен съм, че ако му дръпнеш опашката, ще мялне. На бас няма. Само ще му отделе. Ще мялне. Знаеш какво му прави, човек? Измъчваш ли го? Знаеш какво прави? Светлина. Давам му месо. Така му го прави и той не мялка. Само седи. Така му го прави, пък ли се слова. Виж го, той не му пука. Они двете се скъсват да мялкат.